Здравейте отново, приятели на баскетбол. Включваме се пряко от столичната зала Триарица да проследим и второто полувреме на срещата между отборите на Food Court и Bricks, 9-ти кръг, редовен сезон, дивизия Б на зона Запад, българска баскетболна лига, след първото полувреме 58 на 39 за домакините от Food Court. Сега обаче една хубава тройка бележи Филип Сребров, 58 на 42, останалите за Брикс, който е в черния екип, освен Сребро с номер 24, 51 годишния сръбски център Горан Кошанин, 213 см, останалите две Теодора Танасов, 33 номер е Севар Главчовски, Илчев вече ви казах. И играещия треньор, сега отново недоволен, Горан Кошанин. Съди на тази среща Николай Гайтанджиев и Моника Минчева. Домакините от Food Court с 3 Явор Рабовянски, с 6 Николай Николов, с номер 96 Джимми Хънт. Останалите да видим, които започват. С 13 е Георги Чакъров и последният от стартовата петица с 45 номер Георги Цанков. Николов пробва тройка, не само пробва, ми успява. Николай Николов, 61 на 42. Най-резултатни след първата част за отбора на Food Court. Зикас с 16 точки, Рабовянски с 13 и Чакъров с 9. За отбора на Брикс Илчев е с 13, Теодора Танасов с 10 и Горан Кошанин с 7, който обаче, забележете, има 11 борби. Нормално с този ръст. Може би основната или най-важна причина да е такъв резултата, тъй като в началото с тези от вас, които са пропуснали в ефира на BioAmbi Sport TV, споменах, че лидери в класирането са Food Court с 7 поредни победи, пълен актив от 14 точки, Брикс са трето място, 11 точки и 5 успеха и едно поражение. Между тях на второ място са спортните таланти с 6 успеха и една загуба. Така че тези три отбора явно ще се борят за промоция в А дивизията на Запад, но само една резерва за състава на Брикс, което е, твърде малко за отбор като Food Court да се противопоставиш. Сега елегантно Джимми Хънт поднася топката в коша за още две точки. 63 на 44 за Food Court. Не успя сега да реализира Севар Главчовски. Ще изпълни Главчовски два наказателни удара. Първата част бе, въпреки само едната смяна, равностойна, 31-25 само за Food Court, но през вторите 10 минути домакините отбелязаха 27 пункта срещу само 14 на съперника и разликата, виждате, вече е двуцифрена, т.е. все още не. Само 19 точки в момента, но с оглед на това, мисля, че силите ще ги напуснат. Част от играчите, които няма как, при положение, че почти без смяна играят повечето играчи, много рядко получават отдих. 63 на 45, много хубаво подаване сега под коша. Страхотен пас, но не може да се възползва Чакъров. Към Рабовянски. Джимми Хънт. Когато и двамата са на терена, виждате, ето сега Николай Николов, втора тройка, браво. Николов, 66 на 45, ето това вече е двуцифрена разлика. Двуцифрена, искам да кажа, на 20 точки, тя двуцифрена се отдавна. Рабовянски. Страхотен поглед има. Николов. Трима бяха под коша, Джимми Хънт също се ядосва. Бе толкова сигурен, че ще вкара. Сега както го прави Главчовски. 66 на 47. Вижте, когато Рабовянски е на терена, Хънт го използват на комбинирано 2-3. Може да играе на всякъде американеца. Е не като център, но предполагам и битките са под коша се включва добре. Георги Цанков сега е един от помощните играчи, бих казал. Макар че няма такива,
всеки помага с каквото може, когато трябва да влезе в игра. Също много опитен играч. Изобщо най-младия в редиците на езика с 27 години, толкова и Дамян Стоянов. То обаче днес малко получава шансове за изява. Докато Севар Глачовски е само на 19 години. Играча с номер 33 в момента, който опитва тройка. И разкошно попадение на Главчовски. 67 на 50. Добър показател от стрелбата, зоната за 3 точки и пред двата тима. Много опити имаше, но доста от тях и успешни. Приповяваме вече третата четвърт. 67 на 50. 11 точки са отбелязали в Брикс срещу 9 на фудкорт. Виждате, че има съживяване в редиците на червено-черните. Сега Николов е оставен сам на тройката. Реши да се възползва. Този път му трепна ръката. Горан Кошанин оставен самичък. Не успя при първия опит, но Илчев пък добавя нови две точки в своя актив и зад има си 15 за него, 52 за Брикс. Хънт. Хубав пробив между трима. Икономично бих казал, играе Джими Хънт, но бележи 69 на 52. Теодор Атанасов сега. Много рядко използват пълното си време за атака и двата отбора. Сега отново още едно добро изпълнение и тройка. Този път на Филип Сребров. Цанков и той също бележи нови две точки. Анана, 55. Рабовянски. Много технично. 15 точки за него. Наистина с това темпо и с тази така по-лежерна защита, мисля, че може да стигнем така доста рекорден брой и със сигурност фудкорт ще минат границата от 100 точки, ако продължават в същото темпо. Разбира се, сега още една прекрасна тройка. 76 на 55. Този път я записваме на Цанков, ако не се лъжа. Сега хубав пас към Хънт. Пресечен от Илчев. Главчовски попречиха се сега заедно с Горан Кошанин. 3 минути до края на тази трета четвърт. Сега още две смени и за домакините. Касабов с номер 2 и Овчаров, играещия треньор с номер 9. Почивка е дарена на Хънт. Виждам езика с така доста време си почува на пейката. Овчаров пропусна сега под коша. Бърза да се върне към Рабовянски. Четирима бяха тук. Виждате как компактно и бързо се връща в защита играчите на фудкорт. Много важно качество. Тук малко нацени, мисля, че възможност Севар Главчовски от дистанция без подготовка. Видим сега Рибовянски дали ще реши да стреля. Не, отказа се. 21 точки води негов отбор. Секундите са в тяхна полза. Нарушение оцелено. На Илчев, най-резултатният играч на Брикс до момента.
Едва ли Рабовянски ще има проблеми от тази позиция. Потвърждава думите ми. 77-ма точка. 16-та за него. И при втория опит 17 точки и 7 борби за Явор Рабовянски. Разликата вече става 23, най-голямата от началото на двобоя. Атанасов сега се връща една тройка. 13 за него. 78-58. Фудкорт. Сега ще си вземат правото на тайм-аут. Късването по-малко от 2 минути на третата част на този двобой между Фудкорт и Брикс. 20 точки при нея за домакините и лидери във временото класиране на втория ешелон на Запад, Българска баскетболна лига. В залата Рядица съди са Николай Гайтнаджиев и Моника Минчева. Девети кръг от редовния сезон. Тези от вас, които сега се включват на живо в ефира на B1B Sport TV, Фудкорт в бяло и черно. В черно и червено е състава на Брикс. Трети в класирането в фулткорт лидери. Горан Кошанин сега към Илчев. Има нарушение срещу него. Моника Минчева го отсъри. Не са съгласни. Николов най-вече оспорва. Но знаем споровите с съдиите какво водят, така че... Не успя Илчев тук. Продължава да е разликата 20 точки за фулткорт. Пас към Георги Цанков. Днес той получи доста игрово време. Рабовянски сега на непривична за него позиция. Къса стрелба на Овчаров. Много трудна топка за Илчев. Сега се разходи тя покрай ръцете на Горан Кошанин. Овчаров успя да стигне. Връща е назад, но Главчовски е чукна към Горан Кошанин. Възможно сега 3-2. Илчев ще опита тройка. Неуспяно. Главчовски отново взема топката. Нови 10 секунди за атака. Няма да ги изчака Теодор Атанасов. Бърза стреля от тройката. Имаше и други варианти пред него. Последни секунди на тази трета част. Цанков е нарушил правилата тук при борбата под коша с далеч по-високи от нея Горан Кошанин и последни 18 секунди на четвъртината, в която Брикс има възможност да понамали малко изоставането си, което отново е 20 точки. Теодор Атанасов изчаква и най-вероятно той ще хвърли от тройката. Не, този път ме изненада. Паска Милчев, фаулиран от Овчаров.
5 секунди. Преди края на частта отново Илчев ще има възможност да се коригира за пропуските преди малко. Отново мал шанс за него. Видим при втория опит. Пак не успя, но пък Горан Кошен спечели борбата и не успя да реализира след това с сирената буквално. Така при този резултат 78 на 58 завършва третата част между съставите на Фудкорт и Брикс. Начало на последните 10 минути на срещата между съставите на Фудкорт и Брикс от 9-ти кръг на западната Б група Българска баскетболна лига. 78 на 58, 20 точки преднина, вече 18 след тези две точки на Главчовски, който има 15 свой актив, най-резултатен заедно с Илчев, който също започва двобоя. Теодор Танасов има 13. Сега пък още една тройка връщат или две точки, не можах да видя дали мина линията. Теодор Танасов бележи нови две, 15 и за него, 3 по 15 състава на Брикс, най-резултатен Рабовянски за Фудкорт. Сега Зикас, който си почина през третата четвърт, виждате къде прати топката. Буквално я заклещи между таблото и ринга. С 16 пункта, Рабовянски 17 и Николов с 12. Казах ви, Горан Кошанин с 15 борби при тези 213 см. Центъра на... Ето отново той бележи сега деветата си точка. Няма как да не е властелина на втория етаж. Останалите видяхте Зика с 11, 13 Чакъров, Джимми Хънт с номер 96, 2 Касабов, който сега стреля тройката. Зика с много бърз пъргав и Овчаров. Сега дадена е почивка на Рабовянски. Теодор Танасов отсети този скрит пас за гърба. С 2, 24 Горан Кошенин, 33 Главчовски, 91 Илчев и с номер 10 Симеон Георгиев. Единствено играещия треньор Филип Сребров. Това е основната причина, кадровите проблеми. Само с една резерва са Брикси. Това наистина ги прави по-лесно преодолими, особено в последните секунди, когато умората си казва думата. Има ли нарушение сега срещу Главчовски? Има, да. Трето лично нарушение за Александър Овчаров, номер 9, първо за състава на Фудкорт.
И топката не пожела тук да влезе след изпълнението на Илчев. Завъртя се около ринга, но Хънт не се разбраха точно какво трябва да направят. В случай, че Кърл сбърка. Илчев малко така поднесе топката, като че ли на тепсия на Горан Кошарин, но бе изпреварен. С двама трябва да се бори той под коша, въпреки голямото си ръстово превъзходство. Малко по-тежко подвижен, така че по-ниските създатели са по-бързи покрай него. Теодор Атанасов, нови две точки за него. 17, 82 на 66. Успяват и в последните 10 минути да поддържат равновесие, доколкото могат, разбира се. Кош сега на Чакъров и ще изпълни един наказателен удар. Четвърти играч вече от футкорт с над 10 попадения. Добър показател. Сега играещият треньор Филип Сребров ще отмени за малко Илчев да отдъхне преди финалните, може би, 5 минутки. 7 остават до края на двобоя. Голямо колебание на оранжевото кълбо. В крайна сметка реши да не влиза в коша. Мал шанс за Чакъров. Остава непроменен резултата. Атанасов отказа се и той да стреля. Чакъров хитро боксира топката сега към Касабов. Много Чакъров. Сам срещу двама. Много хубав пробив и с кош завършен. 13 точки за Чакъров. Теодор Атанасов сега за миг изпусна топката и демнещия наблизо хитър грък Ахилея Зикас. Веднага му е открадна. Но пък не успява да завърши атаката. Много Главчовски, който днеска е сравнително силен матч. Ето сега за Бодичи ще подава. И той с 17 точки. 86 на 68. 6 минути до финалната серена. Прогнозирах, че ще стигнат до 100 точки, ако няма отпускане в редиците на футкорт, но виждам, че не играят, може би, вече на 100%. Може би не е и нужно, като има такъв аванс. Явно по-важно за тях е успеха. Зикас ще изпълнява сега отново. Въпреки, че за 6 минути пълно възможно се обележат 14 точки. 13 вече, след като Зикас е точен. Отдавна не се бе разписал. Казах ви, че в третата четвърт не се появи още на терена. Точки за Зикас, което той е най-резултатният до момента в тима на футкорт, а и на игрището въобще. Много 20 пункта е предината на футкорт. Нарушение на Джимми Хънт. Понатисна лекичко там Симеон Георгиев. Това е едва първо нарушение на Джимми Хънт, който отново сяда на пеките. Днес нямаше много игрови минути, но на обичайното си ниво, каквото си искаш от него го направи. Хубава тройка сега на Теодор Атанасов. Двайсет са вече неговите точки. Кош сега отбязваме и на Чакъров. Той е с 15. Виждате как бързо си разменят. 90 на 71. Главчовски пропуска. Завръща се Рабовянски. Почина си кратко. Мисля, че е напълно достатъчно. Много хубава триходова комбинация и с обръщане Овчаров. Ето, красив за... Щях да кажа за публиката, но не за зрителите на B1B Sport TV, тъй като няма никой в зала Триадица, за съжаление, заради тази епидемична обстановка. 0-0 красиво. Ето, това е атракция за вас, уважаеми зрители. Страна на фудкорт.
Опитват да правят чоло елементи. Зикас. Прекрасно разиграха и отново този път ни хванаха паса на Рабовянски зад гърба. Е, наистина удоволствие да наблюдаваш такива красиви, атрактивни, технични изпълнения. Мога да си го позволя, тъй като горе с 20 точки. Сега е дарена почивка. Виждате, че са без сръбския център. Все пак на 51 години е Горан Кошанин. Да си почине, може би ще го видим в последните минута-две. Да закръгли борбите си на 20, може би. Мисля, че има 16 вече, ако не се лъжа. По моята статистика. Зикас. Ако се нацени тук, възможно сега за Брикс. Контра 3 на 1. Много добре разиграно. Ето аплодисменти за червено-черните. Нови две точки за Теодора Танасио. 22 за него вече. 92 на 73. Чакъров отново хитър пас. Рабовянски сега. Дали пак няма да метне една тройка. Има още 3 секунди до края на атаката. Реши със своя специалитет. Хубав пробив и с лявата ръка, но случая бе чисто покрит и блокиран. Касабов. 3 секунди до края на атаката. Втори, трети опит. И при трети опит Чакъров успя. 17 са точките за Чакъров вече. Отново 21. Рабовянски. Към Зикас. Той подходи малко несериозно към тази топка и бе му отнета много лесно от Главчовски. И то опитва атракция Теодора Танасов. Вижте, почти няма никаква защита. Остават и двата отбора да извършат съперниците нападенията без почти нарушения. 94 на 75. Много Зикас към Чакъров. Овчаров, хубав пас и първи две точки, ако не се лъжа, може би 4 са вече за Огнян Касабов. 96 на 75, като май ще познаят, 2 минути има още. Отново Теодор Атанасов, 25 точки за него. Най-резултатният до момента на терена. 96 на 77. И Хебър и Локомотив София, предишния кръг, 8-ми, стигнаха до 98. Чакъров сега бележим още две за него, 19. И да видим кой ще отбележи така юбилейната стотна точка за фудкорт. Имат още минута и половина на разположение. Теодор Атанасов. Силен матч за него, но липсата на няколко още резервни играчи и то равностойни. Зика сега оставяме сам под коша. Страхотен чадър от страна на Симеон Георгиев. Наистина много красиви изпълнения видяхме през тези последни 10 минути. 98 на 77 за фудкорт срещу Брикс. Зикас пропусна и Илчев, който също бе оставен малко да почине. Напомня за себе си с нови две точки, 17 за него. Рабовянски. Виждате, в края на частта сме, все още няма 5 отборни нарушения. Много коректен въбой. Казах ви, че тук нападението доминира над играта в защита. Но пък по-красиви на моменти наблюдаваме. Сега хубав блокаж от страна на Симеон Георгиев. Много добре скочи и на време парира тук опита за удар на Чакъров. Още две точки. Бележи Симеон Георгиев тук. Не, Главчовски е това. 98 на 81. 40 секунди. Ще закръглят ли точките си на 100 фудкорт? И кой, ако не Рабовянски, да го направи? 19 точки за него. 100 на 81.
Наистина, гроса майсторската граница е премината вече. Илчев. Секунди продължава. Атаката имат още 10 на разположение. Ще стрелят ли пак от тройката? Да. Не успяха. Оскочи Атанасов. Бележи нови 2 челчки. 183. Мисля, че това ще бъде всичко. Поздравяват се двата отбора. Да. Така, наистина, красив, красив завършек на този двобой. Фудкорт, лидера в класирането, записва 8-ма поредна победа и с 16 точки остава едноличен лидер в класирането, докато Брик с 5 успеха и 2 поражения с 12 остава на трето място. Но по-важно е, че видяхме много красиви и атрактивни изпълнения в този двобой от 9-я кръг на редовния сезон на Западната Б група на Българска баскетболна лига. Пряко в ефира на B1B Sport TV, сторочната зала Триадица. Най-резултатни Теодор Атанасов за състава на Брикс и Рабовянски за състава на Фудкорт. Надявам се, че сте останали доволни от поредната порция баскетбол в нашия ефир. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.